Ще правим двойно оцеляване. Днес сме с Иван 1231. Така ли ти беше името? Да. И ще правим двойно оцеляване. Много очаквана поредица. Ще копаем в мината, ще правим и други неща. Ще търсим диаманти. Ако ви харесат клипа, не забравяйте, дайте по един лайк и се абонирайте за канала ми. Чакаме да зареди. Аз не мога да влезна. Рестартни си Майнкрафт. Влизай. Не мога, не ми изписва. Аз не съм влезнал. Влизаш. Ето ма. Изчакай ме да влезна. Защо не ми показва? Бе, рестартни си човек. Ще спра на пауза, ще си рестартирам Майнкрафт и ще почна тогава. И ето ни отново, сега ще ходим в мината да копаем. Аз нямам... Кирката ми С колко кирки си? Аз съм с 2 кирки. Аз съм с една почти щупена. Вземи си кирки. Сега да се похваля, ето каква къщичка имаме, да ви покажем. Отвътре каква е. Ето. Ще направя, че няма. Има кирки, пълно е. Къде? А, да, всеки. Има много кирки. Чай, взимам тея. Вземи 2 само. Айде да ходим в мината. Взех всички изхабени. Не знам защо. Като ти свършиш кирката. Абе, аз качвам. И аз. Уипа! Точно сега. Направили сме си влакче. Което не сме използвали, трябва да го изпробваме. Нали? Чакай бе, не знаеш къде е безтудък. Аре, влизай. Чай сега. Аз съм с айрон кирка. Аз съм с 2 айрон. Аз се пусна на класически за маничко. Изчакай ме да влезна в тази тъпа мина. Каквато е тъпа, как ще се обясня? Айрон. Копай го, копай го. С айрон кирка. Да се копая айрон. Копая айрон с айрон кирка. Смешно. Чакай, видео. Покет класически. Аз ще направя по-голяма Аз къде съм бе сега? кирка. Още една кирка. Yes! На зелени проценти. Айде пак се пускам на покет. Айде да вървиме. Имаш ли дърво за такова за крафтинг? Не, аз нямам никакво. Аз съм пълен дърво, 2 стека и 4. Аз ще ходя за да обера голта. Ако го намеря. Аз ще чупа камък за кабел. Е, тук има крафтинг тейбъл. Добре, идвам при теб да си направя още кирки, че съм тъп, ако не си направя кирки. Отгоре е крафтинг тейбъл, не слизай. Аз без да искам. Искаш ли каблстоун кирка? Не. Чакай, ще я дам за всеки. Аз съм пълен с кирки. Колко имаш? 3. Аз ти давам още една. Правя си една каменна. 1, 2, 3. Аз ще потърся къде е голд. Аз направих 3 дървени. А, ето го голд. Аз имам 3 дървени, една каменна и една железна. Може ли малко и на мен? Не, копай го. Не искам да си хаба айрон кирката, която е на И зелен. така малко май се спряхме да говорим. Пак се включим. При мен има голд. Айде да слизаме надолу. Аз... Някаква дупка намерих. Ама аз намерих голд и Намерих айрон. някаква дупка. Аз намерих голд и айрон. Скопай го и да тръгваме. Аре, почти го изкопах го. Айде надолу да слизаме. Чакай да си взема кирка. Взимам малко кирки, имам 2 дървени. Не знам защо са ми дървени кирки. Е, там стои един тапанар. Ще взема да го убия. Прилеп ли? Отровен.
Десетката. Виж какво съм имал. От 6. Да слизаме. Аре. Къде сме? Каква ти е кирката? О, тук лава, бе. Каква ти е кирката? Не знам. За Не! малко да падна. Аз за малко да падна в лавата. Диамант! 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 Копай, дай малко. Единия на мен. Чакай. Дай единия на мен. Паднах в лава. Бързо във водата. Влезна. Чакай ме. Копам диамант. Дай. Торчове взели. Не. Да, взел съм. Имам 50 торч. Да се запалих. Във водата! Не във водата! Ще трябва да се нахраня. Ти трябва после ми дадеш назаем материал. Какъв? Не знам, Аз трябва съм пълен дърво. за да се изкачим отгоре. Аз съм пълен дърво. Пълен съм. О, редстон. Копай. Диаманти! Остай ги на мен. Чакай. О, извинявай. Колко? Не знам. Служи торч. Колко взе? Колко имаш с теб? 5. Взех 2. 3 де. 5 ли имаш? Да, взех 3 от Аз тук. имам 2. Аз от тук взех 3. Тук много руди. Тук пълно И средства. зомбита и паяк. Диамант! И паяк пещерен. Шибам. Отровно зомби. Умрете, тападай. Редстон, лапис, тук. Аз намерих диаманти около лавата. Ама с какво ще ги заградя? С камък. Даймонд! Как Дани от господа, ние сме Ей! пълни с диаманти. Един диамант падна в лавата. Нищо. Имам 3 диаманта. Ти колко имаш? Бягам от тук. Ти ли си ги сложил? Не, аз не съм бил тук. Айде да си направим даймонд кирки. Айде. Подпалих се! Ела при крафтинг тейбъл. Аз съм подпален! Вода. Няма! Стичай, изкачай. Идвай. Долу има редстоун при лавата. Остави го. Малко падна. Идвай. Маша падна. Ние сме пълни с диаманти. Сега на къде, бе? Аз се осветлявам тук. Тук може да има някакъв друг. Иди провери. Аз се качвам горе. Ела с мен да се качим горе. Видях диамант. Остави го. Добре, оставям го. Айде да се изкачим горе. Какво ще правим с диаманти? Колко дърво ти трябва? Не ми трябва никакво дърво. Що? Къде е сега пътя? За отгоре. Не знам. Трябва да се качим там. Къде там? Там отгоре. И как? Не знам. Аз знам. По един много лесен начин. Труден начин. Много. Качи ли се? Качвам се. Аз тук си правя стълбички. Аз се качвам с дърво. Айде след теб съм. Да осветлявам ли? Качихме се. Има дупка. На мен нещо ми бъгна. Какво? Майнкрафта. Що? Виж как е. Нищо. Ще спрем на пауза клипа. Велите се. Ето ни отново. Айде горе.
къщата. Какво ще правим с диаманти? Аз Ще направим кирки. да си чукнем по едни кирки. И това беше от нас клипа днес. Дами и господа, днес намерихме диаманти. Някъде към 10 диаманта. Аз казвам да продължим да снимаме. Абе, ще снимаме и друг клип, ще има още клипове. Да. И това е първи епизод, намерихме диаманти, първи епизод как да си намерите диаманти. И стана много късно, за това чао. чао.